Пойди още малко. Давай. Съратници, първо искам да благодаря на всеки един от вас, който днес отдели от своето време и дойде тук с нас да почетем паметта на един велик българин. Един българин, който отдаде живота си за едните поколения. Мнозина бяха тези, които днес седяха по своите прозорци и тераси, наблюдаваха ни отстрани и се чудиха кои сме ние и какво точно правим. Отговорът е много лесен. Всеки един български националист помни своите национални герои, помни своите деди, които жертваха живота си за България, за да може нас днес да ни има. Защото някога те, нашите деди, нашите предци умираха за България, а днес от нас се иска просто да живеем за нея. И всеки ден да оправдаваме тяхната саможертва с нашите дела и действия. Точно тук, на това място, преди 143 години, започна един нов живот. Един живот, на когото съдбата обаче беше определила друго, а не просто да изживее мирно и спокойно своите дни. Преди 143 години се роди един човек, на когото съдбата отреди да бъде великан в българската военна история. Още от малък Христо Чаракчиев се насочва към най-престижната за времето професия, а именно в българската армия. На 21 годишна възраст завършва военното училище в София и следва в Николаевската генерал-щабна академия в Русия. Ръководи последователно 1, 8, 10 и 18 пехотни полкове. По времето на Балканската война ръководи 10-ти Беломорски пехотен полк, когато участва в главете при Луле, Бургас и Чаталджа. За тези, които не знаят, главете при така наречената Бонар-Хисарско-Луле-Бургаско операция са едни от най-кръвопролитните по време на Балканската война. Бойните действия продължават близо 6 дена и 6 нощи, като за това време българската армия унищожава напълно турските войници. Българските жертви са повече от 20 000 убити и ранени. При Чаталджа, мястото, където е следващия подвиг на генерала, жертвите не са много по-малко. По време на Първата световна война генерал Чаракчиев взема участие в боевете при Удово, Фурка и Дойран. Именно при Дойран е най-великият му подвиг. Той изпъква, когато се съпостави с подвига, извършен през 1917-1918 година от генерал Владимир Вазов и 9-та пехотна плевенска дивизия. През август 1916 година генерал Чаракчиев е в много по-неизгодно положение. Българската армия не се е укрепила здраво и няма укритие срещу френско-английската артилерия. Жертвите, които дава българската армия в 4-те големи атаки на 10, 15, 16 и 18 август струват скъпо и точно заради това генерал Чаракчиев е изтеглен от Дойран. Битката продължава 10 дена, като за пръв път англичани и французи от години насам срещат българите в пряка битка и осъзнават тяхната жертвоготовност в името на защита на отечеството. За пръв път тогава са пленени и негри, чернокожи войници от френските колониални сили, които са дошли да ограбват и мародерстват нашата свещена земя. Следващия подвиг на генерал Чаракчиев е при Тутракан. Смятаната за непревземаема тогава крепост бива щурмувана за 24 часа.
Генерал Стефан Тошев, герой от Първата световна война, в неговата знаменита книга "Победени без да бъдем бити" отбелязва за тези боеве, че начело с самия Чаракчиев, 4-та пехотна преславска дивизия тръгва в атака на нощ и отдавя в кръв опитите за контратака на противника. Това общо взето е геройския път на генерал Христо Петров Чаракчиев, който даде живота си за България, за да ни има нас днес, за да можем свободно да се наричаме българи, да говорим на български език и да маршируваме по улиците на България. Благодаря ви. Благодаря на всички, които дойдоха тази вечер. Благодаря на... Благодаря на всички, които дойдоха тази вечер. Съотечественици, съграждани, гости. Ще го направим пак. Генерал Чаракчиев е бил заместник